Как така само с няколко докосвания по челото може да тествате дали нервната ви система е здрава и защо кашляме, когато си чистим ушите с клечка? Днес съм решил да си поговорим за най-съвършената машина, позната на хората. Нашето тяло. Пригответе се, защото сега ще ви разкажа за 12 изненадващи функции, които не знаехте, че тялото ви крие. Искам да ви попитам. Колко от вас потропват с крак, когато са нервни? Споделете ми набързо в един коментар и останете до края, за да видите какво означава това. REM атония. Знаете ли, че човек киха средно по 4 пъти на ден? Но спомняте ли си дали някога сте кихали, докато спите и да сте се будили стреснати? Обзалагам се, че не. И за това, между другото, си има причина. Тя се нарича рефлексът REM атония, който спира мозъкът ви да изпраща импулси, докато спите. Може да се счита като вид парализа на тялото и добре, че я има, защото иначе щяхте да правите това, което сънувате. И може би трябваше да спим в клетки, а не в легла. Мозъкът ни счита кихането в безсъзнание за опасно, затова при някакъв стимул парализира тялото ни, за да не кихаме. Несъзнателното кихане има опасност от поглъщане на езика, сблъсък с предмети заради спазма и нараняване на лигавицата. Все пак въздухът излиза с 180 км в час. Сега, ако някой от вас са отворени и кажат, че са кихали по време на сън, съжалявам, просто няма как. По-скоро сте се събудили секунда преди да кихнете. Мозъкът знае как да ни пази дори и от нас самите. Лазарус рефлекс. Следващият ефект идва направо от хорър филмите, но за съжаление е напълно реален. Рефлексът на Лазарус кара пациенти, които са претърпели мозъчна смърт, рязко да вдигнат ръцете си нагоре, след това да ги кръстосат пред гръдния си кош и впоследствие бавно да ги върнат в първоначалната им позиция. Представете ли си какъв шок за всички ще е това да се случи по време на някое погребение? В миналото подобно нещо наистина е плашало хората и те смятали, че мъртвецът е обладан от демон. В голяма част от случаите на мозъчна смърт, пациентът може да оцелее до няколко дни, ако е вързан към машини. Мозъкът обаче не може да се възстанови и си остава загинал. И следователно не може да контролира функции като дишане и движения. Всички изследвания, направени до момента, сочат, че този Лазарус рефлекс е форма на нервна възбуда, която не се контролира от мозъка и все още до някъде представлява загадка какво точно го причинява. Настръхването. Това е нещо, което просто няма как да не сте изпитвали в живота си. Настръхването е физическа функция на нашия организъм, която възниква, когато ни е много студено, вълнуваме се, слушаме определен тип музика или когато се стреснем нещо. Най-отличителната черта на този рефлекс е повдигането на космите нагоре и появата на множество малки пъпчици по кожата. Знаехте ли обаче как се получават? Оказва се, че в основата на всеки фоликул има разположен мускул на име аректор пили, който повдига космите нагоре. Настръхването като цяло е останал рефлекс от по-животинското ни минало, когато сме били космати, и самото настръхване на козината ни е карало да изглеждаме по-заплашителни. Преди няколко години беше доказано, че един на всеки 1500 човека може да настръхва когато си поиска, без външен стимул, което между другото се явява като признак за еволюционно изчезваща функция. С една дума, скоро човеците може да не настръхват. Трябва обаче да знаете, че може да използвате моя афилиейт линк за Озон. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка или цъкнете за улеснение линкчето в описанието. Наистина на вас не ви коства нищо, но така помагате много на канала, за което благодаря. Иначе промокода за Ardes си остава The Clashers.
Бабински. Невролозите имат няколко трика, с които така първично да тестват нервната ни система и доколко тялото и ума ни са здрави. Една такава хитринка се нарича рефлексът Бабински. При него се драска върху стъпалото от петата към пръстите с по-остър предмет. При здрав организъм пациентът би свил пръстите на краката си. Ако вместо това обаче той ги повдигне нагоре и разпери, това е вероятен знак за наличие на някакво възпаление в мозъка, на травма в гръбначния стълб или дори на тумор. Може да го пробвате вкъщи, но запомнете, че друг трябва да ви го прави, а не сами на себе си. И не позволявайте резултатите да ви стряскат. Винаги се съветвайте с лекар, преди да си правите каквито и да е заключения и не се панирайте. Арнолд рефлекс. Случвало ли ви се, когато си чистите ушите с клечки, така инстинктивно изведнъж да започнете да кашляте, сякаш нещо дразни гърлото или дробовете ви? Обзалагам се, че да. И това нещо се нарича Арнолд рефлекс. Причината за тази странна реакция е блуждаещият нерв, който минава през ушния канал и продължава към белите дробове. Именно неговата стимулация с клечка предизвиква спазми и започваме да кашляме. Може да ви се струва странно, но този рефлекс индикира здрава нервна система, макар че кашлицата обикновено се свързва с болест. Има случаи, в които натрупване на ушна кал и други обекти в ушите са причинявали сериозна кашлица, траеща седмици наред, преди лекарите да се усетят, че виновникът е в ушите. Всичко в нашето тяло е свързано. Стиснеш на едно място, заболите на друго, знаете как е. Потропване с крака. Сигурен съм, че сред вас има много хора, които нервно тропат с крака, когато им е скучно или пък когато са стояли дълго време седнали. Това си има медицински термин и той се казва синдром на неспокойните крака. Спокойно, около 15-20% от населението го има и в много от случаите той се свързва единствено с нуждата на тялото ни да изразходва енергия. Ако се замислим, голяма част от времето сме принудени да стоим седнали, искаме не искаме, в училище, в офиса, докато пътуваме. Ние прекарваме часове наред седейки, докато организмът ни иска движение, иска да изразходи енергията от дюнера, който сме изяли. Тропането с един или пък с два крака е начин да изразходваме част от тази енергия. Разбира се, в медицината има и състояние, в които неспокойните крака започват да пречат, тъй като пациентите го правят постоянно и несъзнателно. Това, между другото, обикновено се свързва с липсата на желязо в тялото ни. И когато го усетите, трябва да пренастроите диетата си. Отново, консултирайте се с лекар преди да правите каквото и да е самолечение. Така, стигахме до средата. Ако всичко от тук ви е харесало и ви е било интересно, дайте по един поощрителен палец нагоре и да продължаваме, защото следват още страшно интересни неща, свързани с нашето тяло. Глабелата. Ето тази малка част над носа и между веждите ни се нарича глабела и чрез нея може да тествате по всяко време рефлексите си. Започнете да тропате леко с пръст по нея и само след няколко докосвания ще усетите как се натрупва леко напрежение в очите ви, което може да освободите само ако мигнете няколко пъти. Ако сте се почувствали по този начин, то вашата нервна система е добре. При някои хора може да се наблюдава сърбеж в носа и дори напрежение при зъбите. Всичко това си е напълно нормално и дори е символ на правилно действаща нервна система. Не се притеснявайте. Автопилот. През 2017 година учени окончателно доказаха, че мозъкът ни има функция на автопилот. Сигурен съм, че на много от вас се е случвало да се прибирате вкъщи, без да си спомняте особено много подробности от самото пътуване до там.
Когато правим нещо репетативно, като например шофирането до дома ни, мозъкът ни включва автопилот и така изпълняваме задачата, без да трябва да мислим и да се фокусираме върху нея. Изследвания сочат, че дори когато лежим, не правим нищо и не мислим за нищо, мозъкът ни все пак си пуска някакви негови операции и се наблюдава активност. Учени са на мнение, че така той запазва енергия, пък и освобождава място за нови знания. При геймерите пък се наблюдава усилена мозъчна активност, когато учат кой бутон какво прави в играта, а след това сякаш тя стихва и мозъкът пуска автопилот. Секрецията. Знаехте ли, че ние произвеждаме около 1 литър слюнка всеки божи ден? Около 200 мл сълзи всеки ден, и то без да плачем, и около 3 литра стомашни киселини отново всеки божи ден. Тук изобщо не включваме секрецията в белите дробове, червата или панкреаса, например. Тялото ни е една абсолютна машина за течности. И знаете ли какво? Ние не можем да контролираме нито една от тези важни функции. Освен ако, разбира се, не ревнем и не произведем повече сълзи. Мозъкът ни е шефа и той определя дневните дози на база данни, получени от нервната ни система. Освен това имаме и куп жлези с вътрешна секреция. Това е така известната ендокринна система. Те отделят важни хормони, подпомагащи обмена на веществата, растежа и размножаването, ако щете. Не е ли странно как всички тези хиляди процеси се регулират автоматично и освен, че нямаме никакъв контрол, достъпът ни до тях е просто тотално забранен? В случай, че постоянно искате да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала или пък си вземете някои от книгите ми. Това е серията Топ мистериите с супер интересни загадки, а ето тази тук е най-новата ми книга и в нея ви разказвам за 50 невероятни места в България. Всички те са налични по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линк ще оставам долу в описанието. Благодаря ви! Очите ни са термометър. Всички знаем, че усещаме студа през кожата си и когато на човек му е студено, той трепери. Когато обаче температурите паднат рязко и дори екстремно, очите ни са тези, които първи регистрират опасност. При по-екстремен студ, кръвоносните съдове на очите се свиват в опит да запазят максимално количество енергия, което обаче на своя страна води до временна слепота. Вярвате или не, точно това се случва на моделът Кейт Аптън по време на снимките за корицата на американското спортно списание Sports Illustrated, които са били не къде да е, ами в Антарктика. Там температурите по едно време паднали до минус 30 градуса. Аптън изгубила зрението си за около 30 минути и почти изпаднала в хипотермия. Затова учени предупреждават да се носят очила, когато духа силен студен вятър или пък се карат ски, например. Обонянието ни е машина на времето. Едно от сетивата ни може да предизвика по-големи вълнения в мозъка ни от всички други и това е обонянието. Няма как да не сте изпитвали онова странно чувство, когато помиришете нещо, внезапно да се върнете към спомен, който е толкова силен, че все едно имате дежавю. Това е заради центърът на обонянието, отговорен за разпознаването на различни специфични миризми. Той, между другото, се намира в ламбичната система, където също са разположени центърът за емоциите, както и хранилището за спомени, или паметта. С други думи, на едно място имаме аромати, спомени и чувства, толкова дълбоко преплетени, че понякога дори от лек аромат на селска къща може да ви напомня за мекиците на баба ви със сладко от боровинки и да се насълзите. Къркоренето на корема. Все някога в историята си сте били толкова гладни, че коремът ви силно е къркорел
И безспорно това е било неприятно усещане, че дори в някои случаи срамно. Къркоренето е предизвикано от контракции на мускулите в стомашната кухина, което на своя страна кара тънките черва да се свиват и разпускат. Когато в тях има малки балончета въздух, те започват да се придвижват по продължение на червата и именно това издава този неприятен къркорещ звук. Знаете ли, че къркоренето може да бъде предизвикано и когато сме нервни? Не е единствено признак на глад. Много хора си мислят, че виновни са газовете, но те са по-скоро функция на дебелото черво. Така че спокойно, различни са. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре. И не забравяйте, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде... тук долу. Абонирайте се за канала супер бързо и лесно от кръгчето с моята снимка тук. И не забравяйте да треснете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните с други знания и интересни факти, може да цъкнете на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!